Здравейте на всички! Днес искам да ви представя една Mercedes C-класа 250 дизел AMG пакет. Колата е в перфектно техническо и визуално състояние, без абсолютно никакви забележки. 2017 година, 4x4, 7-степенен Getronic. Ето да видите отвън колата, перфектна, никакви забележки няма по колата. 2.2 мотор, 204 конски сили. Искам да ви покажа да видите. 23-та година DOT, Dunlop зимни гуми. Има подгряване на седалките, Burmester музика, най-дълбокото рекаро, електрическо, без абсолютно никакви забележки. Вътре колата да видите, оригинален AMG пакет, AMG волан с черен таван. Сега ще я покажем и отзаде колата. Ето я, отзаде. Перфектно. Имаме Isofix. Има и подлакътниче с жабка, с къп холдърчета. Електрически багажник, работещ, без абсолютно никакви проблеми. Ето ги оригиналните стрелки на колата. Колата наистина е перфектна. Пълен Shadowline. Както лайсните, така отпред решетка. Сега ще отворя двигателя. Перфектно работещ двигател, никакви странични шумове. Колата също така няма удари, няма преборисвани детайли. Всичко си е в напълно оригинален вид. LED Adaptive фарове, които светят много добре вечерно време. Сега да ви покажа малко повече отвътре. Тя колата отвътре. Навигация. Сега ще покажа. 8.3 разход. Доста икономична и доста пъргава кола. 188 000 на пълно равни километра. Колата разполага и с преден заден партроник. Също така, ето тук, както виждате, могат да се сменят модовете на колата. Може да се кара в спортен режим, има Sport Plus, както и индивидуален вариант. Също така има комфортен режим и за феновете на икономията има и еко режим. Ето тук излизат всичките режими на колата. Пак показваме програмата и отляво и отдясно. Салона е перфектен, без абсолютно никакви изтърквания, без претапицирани детайли, без абсолютно никакви интервенции по колата. Също така автомобил може да се вземе и на лизинг с 30% първоначална вноска. В рамките на деня колата може да бъде взета.